В предишния епизод видяхте как момичетата се срещат с магиосницата, която е заключила бащите им в мазето, и сега те трябва да откроят скъпоценния камък, който тя им поиска, за да ги освободи. Но по време на търсенето ще видите какво още поиска магиосницата от децата. Приятно гледане! Децата тръгват уверени да търсят скъпоценния камък, но... Момичета, нали ли се струва малко страшно всичко това? Да, ми е интересно. Нямам търпение да намерим този камък. Стига ще се бави, хайде да го потърсим. Хайде! Трябва да проверим всичко кръгло, което видиме. Момичетата влизат в първата стая, като нямат идея какъв може да е този голям кръгъл предмет в къщата, и се почват да обикарат и търсят навсякъде. Натъкват се на кутия, която изглежда леко мистериозна, но дали камъкът е там? Момичета! На балкона има странна кутия! Кръгла кутия, хайде да отворим. Чакайте, ами ако отключиме някое друго заклинание... Ох, Ивче, бащите ни са заключени, нямаме друг избор. Децата бират странчено в кутията и с нетърпение чакат да видят какво има вътре. В кутията има още едно скрито условие от злата магиосница. Мими, хайде прочети го. Добре. Ако все още искате да освободите бащите си, ще трябва да намерите картата на магията Алхумора, която да върне силите на скъпоценния камък, който търсите. Ох, става се по-мистериозно. Хайде да намерим картата. Хайде! Точно когато децата мислеха, че това е всичко и са все по-близо да освободят бащите си, в търсене на скъпоценния камък се натъкнаха на още една мистериозна кутия. Момичета, тук няма нищо. Ето там намерих нещо във ъгъла. Има още една кутия. И ще отворя този път ти. Добре. Има само едно листо. Така ли? Да, така. Вики, вземи ти листото да го бъдеш. Може да ни потрябва. Хайде да намерим камъкът и картата. Момичетата вече имат един предмет, който може би ще потрябва на магиосницата по-късно, но все още нямат най-важното — скъпоценния камък. Тук има една черна кутия. В нея има писмо. Поздравления, момичета! Вие сте безстрашни и се впуснахте в приключението, за да освободите вашите бащи. Аз ще ви помогна да откриете това, което търсите. Картата през цялото време се намира в джоба на Мими, а камъка трябва да потърсите на двора, магиосницата. Ето я картата! Вече имаме картата! Как не се сетихме? Хайде да ходим към двора! Хайде. Децата вече бяха щастливи, че са по-близо до това да освободят бащите си, и с бърза крачка се запътиха към двора, надявайки се възможно най-бързо да открият камъка и да го занесат на магиосницата. Може да е това кръгло нещо? Ами не знам. Докато седиме тук на едно място, няма да го намерим. Хайде да отидем да потърсим в другата част на двора. Момичетата се запътиха към задната част на двора и в този момент се зареха голямото кръгло нещо. Батута е кръгъл и голям. Това е то! Кръгло и голямо. Хайде да го намерим. В този момент децата усещаха вече победата над магиосницата и се вторнаха в търсене на камъка, и не след дълго... Ето го камъкът! Хайде бързо да освободим бащите ни. Най-накрая момичетата събраха всичко необходимо, което магиосницата поиска от тях, за да развали проклятието, и децата с нетърпение се затичаха отново към тъмната стая. Радвам се, че отново сте тук. Надявам се да сте събрали всичко, което поисках от вас. Да, всичко е тук. Чудесно! Да първи една крачка напред, че сте ви предметите, които събрахте. Добре. Картата се е променила.
Alohumora. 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 Момичета, вижте ключ! Това май е от мазето! И така момичетата преминаха през капаните на мангьосницата, но успяват да я победят и да освободят бащите си.